Еме хора, стигнах. Може ти да ни тагнеш? Не, ама след малко ще влезна във Фейсбук. Ай ми се влиза. Ако някой пита, Фейсбук съм Божидар Димитров. Ама ние трябваше долу да караме. На статуята. Хода на беседката. Аз ще си слезна вие такойте. Аз мога да си слезна. Ма сега с тези сандали са просто уникум. Хора, не знам за кой път идвам тук, просто не снимам обикновено, когато идвам чак толкова тук пъти. Тук се вижда изкарам, който е прекалено мръсен заради так тъпа природа. В смисъл, не е виновна природа. Как се тагнеш после? Ще се тагна пребилата. Тагнеш после майка ти до билата. Ай, ще падна. С тези сандалки съм. Уп! Носки са. Миналия път се разсърдих. Всеки път ревеш. Не рева всеки път. Айде, изчитай. През всеки път. Това си подробно. Миналия път се разсърдих, няма да ви кажа защо. Ама, какви сте? Аз стигна първо по сетката. И не можах. Така. Хора, днеска сме първи, не знам кога ще му кача, това ще ме мързел. Вижте колко е мръсен Искъра. Ей, тъпите хора. Чертавам и мене. И какво като дъждовете? Те хвърлят букуци. Знаеш, като минах по моста колко... А букуците откъде са дошли? Да те питам. Откъде не знам дали се вижда, ама като минаш по моста, знаеш ли какви букуци има? Това от природата ли е дошло? Ако имам кола, ще идвам тук. Не, супер. Ето има и горе на Осенова, където имаш траси. Там е по... не, няма хубаво при щраусите. Смисъл сега си почек. Не беше събора да отидем, ама си е далече. И сега имаме още един час път. Повече. То са е 12. 20. И една. Аз ще просто да видя фигурите. И нали ще ти Майя ще я водиш към този? Нищо, тя аз ще се върна след малко. Поръчаме нещо за ядене. Картофи! И те докато го подготвят, ще скоча на фигура. Пържени картофи. Със сирене. И такова капи портокал. Хора. Извинете, хора, трябваше да снимам. Сега тук е много топло. Да се върна после, не знам дали ще оставим памет да снимам. Защото след това не е на живо. И да знаете, че няма качерница толкова скоро. Защото не знам как ще го покача. Не знам. Аз тъй като си смених телефона, тук има памет. Да не говорим. Днес какво направя, че те тъпи хора, включително и мен, защото аз съм си изхвърляла букуците на камера преди де. Да. Тече. Ух, тя гущери тук. Хора, ето някакво зайче. Паралешко, станурка, сърничка. Това са новите смисъл, защото имаше преди само горе. Тук имаше май някакви такива малки, бе. Съм сигурна, чекайте, някой ми звъни. Спирам. Яре, хора, както и де. Снимам без това пак, че ком на малки части. Чао!